Я подписываю и показываю. Не, бабушка, есть. Видите, как он мне глаза на кухне. Слышь, тебе, Павлинчик. Папа, приезжай на тебе. Заповядай, Вау. Да ты купишь книжки, Вау, да чтеть, да пишешь. Да ты купишь билет, чего дой, дой, Вау, Вау. А, дыгай. Тиска, тиска, тиска. Тиска, убейте, да, чуть. Тиска. Я могу развеять, если видеть, чем лучше. Баба-то, али баба-то. Ой, что ты после? Делаю-то. Делаю-то после. Я тут сочу и не упознал. Я видно кушать. Ну па, триго, триго! Случили? Ну не врач. Тут у меня добре шла. Вернись. Перездрав. Да ты не можешь, тебе на той дороге не... Ну, носу ты не Thank you.
Ima li sila da ribe? Оле, то верно черви от мен, да? И что? То вчера я сага. Нет. Как вечер с бабой, тут уже. Где? Где на моей рыбе? Тут его погледни и пошла бабой. Чакай да ти честитим и за с нею. Кръсник, честито. Тия бебета, и ги подредете ми, кое е най-голямо? Ето се личи. О, това е бебе, бе. Айде, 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 айде. А, това е вчера не знам, че това, види, рибе. Не знам, това е добре. Няма, не знам, че е бебе. Яма. Няма, аз преди да го видам, бе. Да си го имаш и ти като малко. Ма, токи, да се това приятел му да пейди. На колко време е това? На 2 месеца, на 12 направи. Бана, той е готов да бъде войник. То момиче? То момиче. Е, то момиче този ме риби. Твоето на колко е, Наташка? На 11. Една година наближава. Да, април. Да, така голям мъж. Може да върви? Я му кажи, има ви. Не. Може да върви? Само спая. Какво става, бе? Сега ли? Я пей водичка, бай. Пини водичка. Пини водичка, зима стоп. Топучки. Не готей да пиш водичката. Виж. Ето, ето, тука, тука, мама. Я да ръгаме това. Няма. Виж как се обръща, ама види да мога да ръгаме. Това са ми дела, бай, че те си помни. Деко, бай. Деко, бай. Виж какъв лигна и дъхни из край. Чао, е ти бебата не рува, ти какво правиш, човек? Трябва да трябва по близо, ти. Рибе, после ли пусна ли тези? Няма да хана. Роски, няма да се хана. Няма да е най-разбира, да е, Рибе. О, моят хубавица застана, обича да спи, когато пусна пропускачката. Знаете, че като бръмни пропускачка да изобрива, като спра, Воля да плува. Учица. Ай, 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 ай,
Ты кончик за тулет взял. Ты стой кончик за тулет. Da fama de Deus. Da vino, mă dă una cădri, te-am acu cădri. Ако искаш, мога го подсуша с това. Подвиги го само сега да го подсуши. Иди там наш. Иди живи. Как